Изпробва се немската машина ОКМ. Ще не го бърка дупката? Ще не го бърка дупката? Импулсна машина. Цена 4800 лева. Без дискриминация. Дълбочина до 15 метра. Да бегаш с дикинтия реши. С бангия да бегаш. Те е турската машина. Пак по усак. О, о. Я на заден мал. Я дай напред. Не, не да въздушен тест, да влезе малко в почвата, да, да го чуй през почвата. Да, да, да. Там, там има замърсяване, какво ме към тебе? Много машини, много нещо. Мой телефон къде е? Напълни бюрото с пръст.